И здравейте на всички, ние сме пак отново на Survival, Desert Survival и пак сме с Бейспонът и ще играем. И този път ще направим къща. Ами... довършвам ли къщата? И пак спред... О май Джизус, уе! Защо спира този нет? Добре, пак ще играем, но нищо. И сега... трябва да вземем дърво и да си довършим къщата. Сега след малко ще ми звънне. Аз включил ли съм клипа? Да. Ало? На мене малко ми се губи идмета и затова сигурно може да ме чува. Ало, чуваш ли ме? Чуваш ли ме, Ехо? Ако ти правиш шегички, не ми е смешно. Аз ли? Чуваш ли ме? Да бе, чувам те. Чуваш ли ме, Кай? Да! What the fuck? Това какво значи? Да ли значи? Да бе, човек! Добре, айде, почвай. Аз го почнах! И така ми се губи нета, тъпя нет, Шиман ще го направя. Чакай малко, мръдни се. Ехо. Чуваш ли? Добре, сега си почна клипа, така? Да. Чакай, мръдни се! Ало! Ето пак спре интернета и вече се ядосвам. Пуснал ли си клипа? Да, пуснал съм го. Сега той няма да ме чува 100%. Ало! Мъга. И добре. Това ли ще ни е къщата? Да, той не ме чува и вече си ядосвам. Скайп. Аре, престани, бе! Сега покрив. Ето как влайка. Не плайкам, ползвам топ. Наклон на топ. Нали казахме, че няма да ползваме никакви такива. Престани вече. А ползваме крак. Ползваме, да, ползваме. И какво? Омага, свърши ми дървото. Имаш ли дърво? Ай, фак, нямаме дърво. Изчакай малко. Дано не ми е пуснат World Edit само. Ох, пуснат ми е World Edit. Да, то не е проблем, че ти пусна World Edit. Що умрях? Къде ми е дървото? Пина ми дава дървената ми братвичка, отивам да сека дървото. Аз отивам да секам. Скана! И ще... Аз си направих братвичката. Ай, престани, бе! Дай си ми братва. Искам да си сека дърво. Ето ти, айде. Иве. Хора, мафака. Тук си ядосвам. Той сега не ме чува. Чуваш ли ме? Да, чувам те. Добре. Не мога да ти брат. Еми, казах ти. Ти можеш и в старата версия на World Edit. Къде да знам, че са го апдейтвам? Еми, апдейтни сте ли сега? И че тук го апдейтвам. Добре, аз само това да върши такова. Пак нещо видео на настройките. Е така 110.
Максимално. Така вече не ми лаги. Имаме ли храна в къщата? Да, много. Печката ми. Но някой ме килна и си загубих пържолите. Не. Нали такова направи така, че... Айде да изпечем пилето. Дай. Сложи... Отида да експлорвам малко. Наоколо какво има. Тук ще си сложа set home. Изчакай. Да, аз съм си сложил. Изчакай. Не знам. Ще им трябва... Аз ще взема кактуси за ферма или не. Не, както си няма да ни трябват, не искам. Къде си? Не, на боя ще им трябва. Какво? За зелена боя ще им трябва. За какво ни е да, вземи, за овце. Къде си? След малко. Нали живеем в такъв бам, където се спамват кактуси? Изчакай ме. Намерих чиста гора от брезички само. Ох, искам да килна такава сквид, за да мога да имам пет. Той прави нещо много яко. Лети! Да. Точно така можем и да летим. С този пет. Дано има 2 сквида. Първият епизод се провали. Какво? Първият епизод нали се провали? Не знам. Вземи Sugar Canes. Ти сега такова ли? Сега снимаш ли? Да. Вземи Sugar Canes. Не ми го кида. Ние. Аз съм по-далеч. Медузи. Скуидове. Ого, ти то много. Щом ми е забавно или интересно, трябва да килна един. Той так може ни послужи за черна боя. Добре, вече имам прав. И аз. А той да може да плува в вода, което е много. Аз имам прав вече. Дай ми черната боя, бе! Нали делим? Искаш ли да отидем в холма или да експлорваме? Да, той е останал на един си. Аз от тук ще тръгвам натам да експлорвам. Айде да направо да експлорваме от тук, искаш ли? Айде! Пещера. От какво? Пещера. Айде, вярвам от пещерата. Тъпа се. Въглища. Айрон! Ти си по айрона. Къде? Его е. Да. Аз ще казвам какво има. Аз виждам. Айрон, още адски много айрон. Тука и тука. И тука. По стената. Омага, бате, много айрон! Ние сме милионери! Омага! Дали? Да, бе, бате, ние ще си направим сетове! Да. Ето един сет е 24 айрон. Да, вярно. Все пак няма да е. Има и по стената, човек. Не, сега ще го изкопам. Омага, бе! Знаеш ли колко айрон вече имам? Колко? 16, 17. Ей, тоя. На стената. И още... Аз надолу. Лаки продължи. Не. Свърши хубавата мина. Това беше желязна мина. Не златна, а желязна. Буквално, желязна е. Чакай. Добре, аз излизам още ли не дори спа? Аз ще си включа педа. Пед. Да, добре. Омага, ще умра! Летя! И аз летя. И ми забива аз. Опа! Става нощ обаче. Аз стим хоум. Добре. Ето ме.
На мен ми забива само докато го ядя това нещо. Чувам ли се? М? Чувам ли се? Да. Добре, радвам се. Айде да спираме клипа, че миналия път фейлнахме с време. Да, ами това беше клипа. И до скоро.